Можем ли да видим двигателя? Не. Откъде дойде идеята за разпънката да бъде под формата на секира и да е в дърво? Чупих бутало и скървих биела. Оле! Малко ме съмнява нищо да не е правено, ама добре. Беше доста тежко. Съдиите ни изпържиха мозъка. Колко горе-долу ти струваше да направиш тази дрифтачка? Добре дошли в първото ми видео в YouTube! Предаваме от Русе, от благотворителното дрифт събитие Born to Ride Fest, организирано от Искрен Игнатов, който преди малко видяхте да минава от тук. Ще ви взема с мен, за да видите дрифт пилотите отблизо, съдиите отблизо, защото е много интересно те как разсъждават и по какъв начин дават точки. Та ще обясни малко и за това. За самите зони, за самото трасе ще ви го покажа от ето тази наблюдателна кула там. Така отблизо малко от дрифтачките ще имаме най-различни кадри и интервюта с дрифт пилотите. И всичките тези неща ще се случат само и единствено, ако никой не ме удари, никой не се забие в мен, никой не хвърли конуса си, ето като например в тази ситуация. Преди всяко състезание и квалификации съответно, съдиите събират всички пилоти на брифинг, като там им разказват за цялото трасе, коя зона колко точки е, как точно искат да влязат в зоната, по какъв начин, с газ, колко конуса ако бутнат и кой точно конус ако бутнат ще е проблеми, ще им вземат точки. Така че и също как ще се води класацията за следващия ден и как ще се определят самите места за следващия ден. За истинското състезание, не за квалификациите. Естествено, те са определящи за основното състезание. Но все пак не са чак толкова важни, защото на квалификациите може да се справиш чудесно, на основното състезание може да се урезилиш, както се казва. Така че ще ви покажа какво представлява един брифинг, по какъв начин обясняват съдиите. Между другото, казват и за глоби. Това е много интересно, защото по някой път, докато имаш тренировка като дрифт пилот, естествено съдиите те наблюдават и ако правиш някакви неща, които са забранени, например да въртиш гуми, бърнаути и така нататък, след определено място могат да ти вземат някаква вид глоба, например да не караш 30 минути на следващия ден за самото състезание, т.е. да не тренираш 30 минути и имаш определен тип глоби. Ето тук показваме таблицата, в която въвеждаме всичките точки и съответно те излизат след това в сайта и всеки пилот може да си види точките там. Тримата имате по половин час наказание от тренировка. Предполагам, знаете тримата защо. Много ви е ясно. Надявам се да не се повтаря. Ако се повтори, наказанието ще бъде друго. Няма да пропуснете тренировка. Гуми се въртят до финала. След финала карате цивилна кола до боксовите. Нали, такива бърнаутови и разходки, нали, адреналина вълдря в повече. Затова е тая почивка да се почините малко, да преосмислите нещата. Защото беше на Румъния, щяхте да сте натоварени. Първа зона е 5 точки. Ако я вземете дълбоко. Ако я вземете на половината, 2,5. Втора зона е по същия начин. Трета зона. 10 точки, ако предно тясно колело ви мине отвътре на квадрата. По средата и наполовина, извън квадрата, всички знаят. Четвърта зона е 15 точки, ако я вземете цялата дрифт. В четвърта зона конусите са достатъчно далече, така че застава една кола купе и има 1 метър още до конусите от багажника. Тоест, ако бутнете един конус, той преценява колко да ви си тази зона. Ако бутнете 2 конуса, е 0 за целия рън. Представете се, че това е бетон. Тоест, удряш се, ако е, нали, мислено, ако е бетон, директно ще прескочиш оттатък. Или най-вероятно няма да мога да разхладнете. Примерно, минавате с едната гума вътре в зоната, за четвърта става въпрос, пак той преценява колко точно дойде, най-вероятно на по-град. Хващаше в началото малко и в края малко, ще е по-спокойно. Може и да не вземете точка. Ако я вземете малко в началото и малко в края, има много голям шанс, няма никаква линия колата, да не се чудите защо нямате точки от тази зона. Тази зона може да се взема преспокойно дълбоко.
наказание. 2 конуса ако ударите, тогава вече си е 0 за целия раунд. Имайте го предвид това. Много хора ще бъдат прецакани. Нали, като ударят 2 конуса, това означава категорична и сигурна 0. За зоната дори За целия раунд. 2 конуса ударени на тази дългата зона означават 0 за целия раунд. И се надявате другия да направи същата грешка. Това е единственото място в трасето, където мога да получите сигурна и категорична 0. 5-та зона е Wi-Fi. 6-та зона максимално вътрешно, 5 точки по средата, 2 говори за ясно. За 7-та и 8-та зона е също както на идване за първа и втора, на 7-та и 8-та зона е Сега вече преминаваме към графа дрифт пилоти и първият, когото избрах, е Борислав Терзийски, който доста често си печели награди и на дрифт шампионатите в България и по други състезания. Аз съм Борислав Терзийски, на 18 години съм. От колко време караш? От 3 години карам. В момента, Тоест от 15 годишен. Да, от 15 годишен карам. Това в момента ми е 3-та година. Началния сезон, то вече по средата горе-долу. А преди това карал ли си дрифт кола или по-скоро само на симулатор или? На симулатор съм карал 5-6 години, нещо такова, преди да почна на живо. И дори до в момента си тренирам с него и много ми помага. Тази кола е на втори сезон вече, от миналата година. И да, претърпявала ли някакви други интервенции? Имала ли е друга визия? Или винаги си е била в този вид? В началото имаше друга визия, главно отзад в различни калници беше. Беше доста по-издута, обаче реших да я събера малко по-тясно да стане и с други калници, реално, които са тези в момента. И стикерите, които още не съм сложил на тези калници. А как реши да се занимаваш с дрифт още от 15 годишен? Предполагам, твоите родители са ти оказали голяма подкрепа, те са видели талант в теб. Ами да, те преди да почна да карам на живо, ми взеха ваучер обучение в София на дрифт такси при Ива. Искаха да видят какво ще могат, дали заслужава да инвестират в това нещо. Обаче се оказа, че всичко ми е както на симулатора и ми се получаваше много лесно. И оттам просто всички се зарибихме, цялото семейство и почнахме да правим една бюджетна кола за стрит кола. Тогава имаше в Дрифт Инвазия до 23-та. И оттам. И след това вече реших, че няма смисъл с такава кола и по-добре да си направя професионална и да си дигам нивото. Добре, а дрифт симулатора, на който си карал, бил ли е по-професионален или по-скоро Възможно най-бюджетния Logitech G29, всеки го знае. Ами, значи, ако искате да карате и вие на дрифт симулатор и да почнете от крехката възраст 15 годишни, това беше симулатора. Да, той не е най-добрия за това нещо, но просто с толкова време каране на него съм свикнал на всичките челоми и така съм се научил на всяка една техника в дрифта. Супер! Колко горе-долу ти струваше да направиш тази дрифтачка? Ами, ориентировачно. Ориентировачно близо 40. Нещо такова. Не са използвани най-скъпите части, даже до в момента е с доста оригинални части, като например с диференциали, кутии и така нататък. Така че има много да се апгрейдне по тази кола. Още не е на чак такова професионално ниво. Но за в момента имам доста късмет с нея, че не се чупи толкова. Мислил ли си да караш и в други държави, освен в България? И карал ли си до сега? Абсолютно да. Искам да карам в други държави. Карал съм миналата година в Гърция. Един евент беше на Содрифт, който си е българския шампионат, а втория евент беше пак на Серес в Гърция, на Дрифт Кинг. Имаше и национал тогава, 3 дена състезание общо взето. Самата писта много ми подхожда, много е бърза и забавна. Обаче колата ми още не е за там, защото не й достига малко. Още е слабичка за там, с онези гуми хубавите. Към момента на колко коня е твоята кола? 430 е в момента на мотор. За българските трасета ми е идеална. Повече от перфект. Да. Добре, пазени ли са всички изисквания за българския шампионат? Гледам, че имаш roll cage. Да, гледаме всяко едно нещо да се използва, да нямаме драми и така нататък.
Не само, че е хубаво за организацията, ами и за нас също, за колата, че си е изрядна и всичко се е както трябва. А различават ли се изискванията в румънския, например, шампионат с българския? Ами, доколкото съм чувал, да, не съм ходил там никога, дори да гледам, но цулхове са доста строги към тези изисквания, имат доста такива по-различни, мисля, че така да го кажа от тук. И да, но за тук в България със сигурност спазваме всяко едно. Супер. А имаш ли някакви спонсори? Ами имам за в момента, които са ми семейни приятели и са ми спонсори. Едното е Aruti Select, което е изписано отзад на стъклото. Той занимава с изработка и монтаж на рулетни врати, автоматични и неавтоматични. И също Filmplast, пак семейни приятели, които се занимават с стикери, знаци и така нататък. Такава изработка. И това ли е? Ами да, за в момента е това. Нямам други спонсори, но искам да кажа, че си търся спонсори. Защото никак не е лесно такава кола да се поддържа и просто аз съм много благодарен, ако се намират такива спонсори. На най-малкото дори може да сме доволни. И особено като се има предвид, че той миналата година какво постигна? Ами бях вице шампион в Содрифт в Pro 2 клас с 2 първи места от 2 кръга. И... Като тогава е бил само на 17, така че правете си сметка всичките спонсори. Много ще се радвам, ако ги има. Добре сте дошли. Добре, ако можем да видим двигателя сега. Изглежда почти стоков. Да, личимо. М50, да, М50 B25 с китайска турбина Holset 35 и горе-долу нищо специално. Електроника Mega 2. Имаме друг билд, който ще след около 3-4 месеца се надяваме да е сгубен. Тогава вече пак може да направим едно интервю за него. Добре, супер, задължително ще направим. Можеш ли да ни кажеш малко, да разкриеш какво точно обмисляш да правиш или по-скоро остава тайна за момента? Ами, Next Stage на мотора, реално същия мотор, обаче с съвсем различни части вътре. Например, като бутала от M3F80, там N20 както се водят. Ковани биели, спортни валове горни за повече обороти и горе-долу това е като и 28-мицов вал бензинов. Това също изпусна да го кажа. Сам ли решаваш какво ще се прави по билда на колата или го съгласуваш с някой друг човек? Ами с баща ми двамата съгласуваме, винаги си говорим на такива теми, постоянно сме в някакви дилеми и така нататък, което е съвсем нормално. Се чудим кое да е, защото или ще е едното по-хубаво, другото пак ще има някакъв плюс, ще искаме и него, но в случая трудно се решават такива работи, но спрямо и бюджета, защото... не е ефтино. Да, не е ефтино изобщо. Тоест към момента е проба-грешка, но това, което виждаме, си е доста голям напредък. Ами, дори не бих казал проба-грешка, но просто за в момента сме направили това. Той мотор е купен така и ние само си го ревизирахме, но съм супер доволен от мотора и за този бюджет е доста добре. Добре, ами значи пожелаваме успех. Благодаря. Ето го и най-подкрепеният дрифт пилот. Тук сме с Телян Йорданов, който вчера спечели на квалификациите първо място и съответно днес има какво предимство? Ами предимството ми днес е, че в начало ще карам с по-слаби пилоти и време ще покаже какво ще се случи. Сега малко въпроси за това от колко време всъщност караш дрифтачка? Карам от 13 години. От 13 години? Ти на колко си? Сега съм на 27. От 14 годишен край баща ми съм се запалил и се шофирам. От колко време имаш тази дрифтачка? Тази кола имам от 2017 година, като тя е претърпяла много промени. Последната година-две е в този вид и продължаваме да надграждаме. В момента колко коня е колата? В момента е 260 конски сили. 260 конски сили. Добре, можем ли да отворим капака? От 2017 година до сега, какво е правено различно по двигателя, освен това, което виждаме в момента? Ами от 2017 до сега този е втория мотор, като с него съм от 5 години. Последно му е направен пълен ребилд и някоя друга измама. А този мотор е? Този мотор е М54 B30. Модификациите са, че е с М50 B25 спускател. Има плетени спускатели, генерация, ремап и доста части, които не може да видите, също са подменени.
От 2017 година насам, на колко пари ориентировачно ти е стъпила дрифтачката? Ами, то е много трудно да се сметне, понеже си я правя сам. По принцип, ако почнеш да го смяташ, става много лошо и заради това избягвам тези кофти моменти. Не съм го смятал, но според възможностите ми, това е което мога да направим. Колко ти излиза едно каране? Ами едно каране, според зависи на коя писта и къде ще караме. В момента съм домакин, аз съм от Русе и като спестим транспорт и спане, може би около 2000 лева и за едно това каране. 2000 лева. Стабилна сума. И много скъпо хоби. Скъпо е, да. Ти в момента имаш ли спонсори? Може да се каже, че имам. Неофициално имам приятели, които ми помагат. Добре, а търсиш ли си спонсори в момента? Търся се, разбира се. Ако някой иска да ми помогне в това начинание, да заповяда. С удоволствие. Спазил ли си всички изисквания за Българската федерация? Всички изисквания са спазени за аматьорския шампионат в България. Да, Pro-Am, на който също взимаме участие. Нямам рол кейдж, може би ще имам скоро, но иначе колата е подготвена технически напълно. Супер! Благодарим и ти пожелаваме успех! Благодаря! И тук сме с още един дрифт пилот, който се казва... Михаил Манолов. Михаил Манолов. Като той кара от... Доста време стана. С прекъсване 2 години. Тази година е по-стабилна, по-силна. Предните 2 години бяхме спряли поради проста причина, че с Кристиан Карагеоргиев, който беше съдията, направихме много тежко ПТП, бяхме попиляли колата и трябваше да направим клетки, да сменим системата, нали, електрическата и доста други работи, доработки на колата. Иначе в последните 2 години съм механик и спотър на Йордан Младенов. Аз съм също част от техния отбор Crazy Drift Team. И тази година вече карам повече в аматьорските шампионати, в аматьорските изяви. Днеска карах с другия механик, с Дункера. Да. Ние сме двамата механици и по неволя се паднахме да караме заедно. Беше доста тежко. Три излизания. Първия път бяхме one more time, втория път пак one more time, трети път пак one more time. Направо беше ужас. Съдиите ни изпържиха мозъка и общо взето това е. Можеш ли да ми кажеш ориентировачно до този момент на колко ти е стъпила дрифтачката? Ориентировачно. На 30 спрях да ги броя. На 30 спря да ги броиш? Да, на 30 спрях да ги броя. Като отново си има предвид, че ти сам си ремонтираш колата основно. Не винаги. Не винаги. Ползвам много от услугите на DK Service, много от услугите ползвам на Крисим Гараж, на CV Performance, това е Светлио от Разград, те всички го знаят. И на още други много хора, които им помагат, за да направим тая кола. Колата е много добре, аз съм много доволен. За атмосферна 2.8 е 240 коня, което е супер. Чудесно. Колко ти струва едно дрифт каране? Ами, зависи дали е тренировка, на какво искаме, какво не искаме. Ако искаме нещата да се случват както трябва, нали, да не караш с стари гуми, да караме примерно с бюджетен клас гуми, Радбург, нали, регенерациите, които предлагаме, там е по-добре. Ако искаме да караме вече на по-висок клас, примерно семита, там е за доста по-солено, но пък там разликата е осезаема и голяма, нали. Но, примерно, една тренировка, като отида да карам между 15 и 20 гуми, нали, примерно, грубо казваме, една тренировка е около 1000 лева. Можем ли да отворим капака? Да. И да ни кажеш малко повече за двигателя и това е. Двигател е 2.8, единичен ванус, с колектор от М50, с дросел от 2.8 разтърган, да може да добавим допълнително, защото не знаете много добре, че на атмосферния мотор там тунинга е ограничен, но пък можем да добавим доста работи. Алуминиеви шайби от NS Customs, валове, розовите дюзи, лек Мако X съединител, да можем да се стържи максималното. Бензинова скоростна кутия задължително, защото дизеловите са доста по-дълги и не стават за този мотор, колата се опипля. И вече другото по колата е леки детайли, урязване на максимум, да можем да паднем на доста добри килограми, за да може тези 240 коня колата да показва едно добро
държание на пътя. С големи полоски, големи диференциали караме. Тя беше доста по-добре преди 2 дена преди да дойдете да снимате, но както се видя на мероприятието, предполагам и ще го добавите в това. И баталите се раздавам на максимума и ако те наложи, излизам даже от пистата. Без значение дали ще фърчат брони, гуми, калници. Да, видяхме доста смело. Да, до дупка колкото може гоним. Това е общо взето колата. Няма кой знае какви измами. Всички казват, че доста добре се стържава, има много измами. Не е вярно. Няма нищо кой знае какво. Много благодарим и пожелаваме успех. Честа грешка, която виждаме, е ентрито на Чейс. Много коли се навират вътрешно и да закъснява малко с подаването на гъста. Чейса няма къде да отиде или изправя, или спирачки в гумите, или се случват някакви неестествени неща. Ако не сте сигурни или знаете, че опонента ви бърка ентрито, закъснява с подаването на газ или ползва дълга ръчна или колата му е слаба, по-добре да изостанете там 3-4-5 метра назад, колкото да се навредите вътрешно. Масово имаше грешки на ентрито. Успех на всички, здрави коли и се забавлявайте. Аплодисменти за доброто представяне! И тъй като ви обещах да ви покажа много интересни неща днес на благотворителното дрифт събитие, първо ще ви покажа най-женската кола в България и не знам дали е само в България, дали не е и на Балканите. Тук сме с Моника, като Здрасти. Моника днес ще ни разкаже малко повече за колата. Първо, може да ни кажеш какъв модел е най-основният въпрос. Колата е 87, двойка дизел, Коя година е? 2005. Правено ли е нещо по двигателя? Не, Абсолютно нищо не е. Не. Колко коня е? около 210. Супер, добре. Малко ме съмнява нищо да не е правено, ама добре. Можеш ли да ни разкажеш малко повече за оптичния тунинг на колата? Виждаме, че има много интересни фарове с сърчица. Да, фаровете са изцяло рециклирани и са добавени Angel Eyes във формата на сърца. Предната броня е 1M, доста трудно се намира такава. Модела на джантите е 128, 19. Огледалата по принцип са правени с оригинални части от BMW. По принцип няма такива за хеджбек, има само за 1M. Друго интересно нещо е, че фар-цвета на колата също са боядисани и сменени стикерите с оригиналния цвят, което също много малко хора го правят. Колко време от небоядисването на колата? Ами долу-горе около месец. Моника и нейния мъж си имат мърч и от тях получих подарък днес, който много ме зарадва. Много готина тениска, с която Моника беше до момента. Последите техните профили в TikTok, ще знаете, че създаването и преобразяването на тази кола си беше дълъг процес. Ако не сте го гледали, доста интересно, така че отидете и проверете техните профили. Сега ще ви покажа тениската. Аз не знам дали на мен толкова ми отива розово, колкото на нея, но ще си я нося, защото е много готина. Може да видите и отзад как стои, така че пак казвам, ако на някого му се иска да си вземе същата тениска, може да си я поръча от техния сайт. И днес сме тук с създателя на ето тази кола и на най-женската кола в света. И тук сме с Николай, познат в социалните мрежи като Керчефен. Ако може да ни разкажеш малко повече за твоята 46-ица.
то няма кой знае колко да се разказва за нея. Тя е в мене от много години, може би 8. Преди 7 за първ път я бойдисахме камуфлажна. Тук преди няколко месеца малко я освежихме, махнахме един цвят, направихме черното малко по-черно и добавихме този CSL Lip, който горе-долу всеки месец сменям, защото ги губя малко. Какъв е двигателя на колата? Тройка дизел е най-добрия М57. Има си малко доработчици. Малко доработчици, какво означава това? Обичайните неща. Помпа 2260 турбина. Общо взето всичко без кулер. И сега на колко коня е? DL мисля, че се караме на 248. Супер. Доволен си от вървежа, няма проблеми? Не, то не знаеш, на един мъж конски сили и още нещо никога не му стига, така че... Как реши да направиш този интересен дизайн? По твоя идея ли е или? Всъщност, аз тогава бях на 19 години и исках да се я направя бяла. Много бях видял една 40-щица бяла. И човека, с когото говорех тогава, всъщност ме каза: ти нормален ли си? Направи нещо, което няма в България. И аз, търсейки, не можах да намеря готин камуфлаж, такъв зелен в България през тези години, може би 2017 ли беше, някъде там. И просто така го реших. Откъде дойде идеята за разпънката да бъде под формата на секира и да е в дърво? Това идва, защото аз доста гледам изложения в чужбина и там доста коли си имат някакви запазена неща. Марка. Да. И то тогава на камуфлажа всички викаха горския и просто отначало просто забих една брадва, после реших да добавя и тревичката. Вече в последствие SSB Fabrication, които правят разпънки за BMW-та, то нали това всъщност е разпънка, реши да ми направи брадва, да може хем аз да си я слагам отпред, хем да си правим реклама на неговите разпънки. Вътре интериора, гордееш ли се с него или по-скоро си личи, че колата е на малко повече години? Какво си правил там? Често казано, по табло и някои елементи не си личи чак толкова много. Добавил съм M1, който всъщност на него вече се личи. Аз съм го тапцирал, сега пак ще го тапцирам. По-интересното вътре е, че е с M3 салон, L, с памет, с надуване, с подгрев и съм си го взел от M3 целия салон, обаче съм сложил само предните две седалки, защото нищо друго не пасва, то на M3-ката е купе. Да. Но евентуално един ден да мога да си го продам, като му се вдигне цената, като хората. Може да ми кажеш за джантите? Джантите, те са реплики на 666M, 18-ки. Съвсем случайно ги взех и аз по принцип обичам всяка година да си сменям джантите, но тези много ми хареса как да станаха и сега реших да живея спокоен живот. Давам, ако можеш да ми кажеш сумарно на колко ти е стъпила колата до момента? Или на това топло време ще ти стане лошо и не се чувстваш добре да го говорим това? По-добре да ги даваме в колите отколкото някъде другаде. Но не ми е стъпила чак толкова много. От начало, когато тръгнах да я правя, когато, нали, като малък, като си нямах алхабер, отиваха доста пари, но тук последните години не отива чак толкова много пари. Не е много. За, може би, между 20 и 30, но нали, тук говорим за доста години вече. А какво би посъветвал хората, които искат да си направят нещо по-различно като принт на колата? Заслужава ли си или по-скоро ти писва в един момент и съжаляваш, че си го направил? Не, определено си заслужава, нали, трябва да пробваш. Не на всеки, със сигурност някой след 2 месеца ще е оф. И ще се откаже, но... Като татуировка. Да, то просто докато не пробваш, не можеш да разбереш дали твоето. Сега сме и с бояджията, човекът, който е сътворил тези красоти, единичката, която виждаме отзад, най-женския автомобил в България, както и 46-цата на Николай Керчев. Така че тук сме с... Марио. Така. Марио, от колко време се занимаваш с бояджийство? 12-13 години вече. Еха! Добре, това си е стабилен опит. Можеш ли да ни разкажеш повече за твоята 93-ка? Така като гледам... Да, тя е хардтоп, кабрио. Супер! Да започна от външния вид. Първо беше черна, след това я пребоисах цвят хамелеон, Midnight Purple
И буквално 4 дена преди откриването на Кея в Русе, нещо ми прещрака и реших да я сменя отново цвета, както и вътре, нали, не само отвънка, Да. с Hell Magno Green на Mercedes Satin са води цвета. А защо точно този цвят избра? Има ли някакъв сантимент или просто ти харесва визуално? Просто визуално обичам по-различни цветове, отколкото бяло, черно и сиво, примерно. Да, разбирам. Да. Отвътре фалцовете ми е много интересно дали си ги направил по същия начин, както са на единичката. Абсолютно, от всякъде не може да се разбере, нали, че е била черна или лилава. Всичко си е боядисано както се му е реда. Чудесно, това си е абсолютен професионализъм. А правил ли си нещо друго по автомобила? Има силов тунинг, доста сериозен. По-голяма помпа в резервоара, по-голям кулер, метанолова инжекция. Така. 2 хибридни турбини, по-големи, чисто нови. Има 3 софтуера, един е само на бензин за everyday каране, 420 коня. Другите 2, които реално се сменят от волана, са на 500 коня и на 600, като там вече пръска и метанол. Сериозна работа, това т.е. си N54 335 битурбо мотора. Имаш ли някакви проблеми с двигателя за сега? Да, миналата година щупих бутало и изкървих биела. Оле! Нормалните неща. Нормалните консумативи общо взето. Мога да отворя, да погледнете набързо. Пътищата са изместени, по принцип филтрите са тук. Аз съм им скъсил пътя и съм сложил тук. Което не мисля, че е по принцип по-добре вариант, защото в момента се падат над турбините и тук трябва реално да сложа щит, който да изолира топлината. Окачването си е напълно стандартно, МТЕХ. И опитал съм се да съчетая някаква визия, за да ходя по изложение събори и отделно за даване на газ, нещо средно такова. Не е само бегачка или само за изложение. А за джантите? Джантите са ОМ 313 стайл, оригинални. Честно казано, не намирам по-добра джанта за това купе от тая. С копченцето отвътре и се сваляш, когато ти е кеф. Моята мечта е кабриолет. Тя е с даунпайпи и генерация Toyo Sport, между другото. Супер. Която я слагат на M3 по принцип. На колко ти се върза автомобила? Ти, доколкото разбирам, го имаш от доста години, но средно. Значи колата я купих, нали за цената, която съм дал? Да. Значи колата я купих за 20 000. От тогава последно смятах, че съм вложил още 35 000 в нея. Със сигурност има неща, които пропускам. И това е без, нали, разход на бензин и такива неща. Да. Само в части, в бои, в чупени и не такива неща. Значи да смятаме горе-долу към 55 000 лева до момента. Нещо такова, да. Имайки предвид, че ти си я боядисвал сам и не си слагаме пари за труд в случая. Да, нали, това е доста сериозна сума надолу, която не я смятам в това число, нали. Ако трябваше някой да ми пребоисва колата 2 пъти, то смяна цвят, може би още 10 000 отгоре поне. Заслужава ли си инвестицията? То ние сме малко мазохистите и че хората няма да не разберат дали се заслужава или не. Но лично за теб? Просто си правиш по тия кеф и толкова тая кола е непродаваема, никога няма да я взема парите. Аз това го знам от самото начало и не го мислят по този начин. Така трябва в крайна сметка. Днес имам възможността да ви покажа една от най-хубавите коли, които съм снимала в моя профил и в TikTok и в YouTube, където се сетите. Днес сме с Николай Иванов. Като ще ви представим какъв модел автомобил. Това е Porsche Turbo S 911 Turbo S, модификация 992, година на производство 2022. Стандартните конски сили са 650, 4 по 4. Страхотен лънч заводски, почти всички настройки заводски са страхотни. Вие ходите ли на някакъв тип драг състезания, да пробвате с други автомобили или по-скоро не? Да, драг състезанията са ми хоби само и любителско. Ходя на писти, близките писти Гърция и Румъния. В серия? Серия, да, най-вече серия. Чудесно. Само за удоволствие. Вие казахте заводските конски сили. Колко са
горе-долу с софтуерни доработки и така нататък? С софтуерните доработки и генерацията достига около 800 конски сили. Генерацията е Акрапович, като е сменена абсолютно цялата с спортни катализатори, с по-голяма пропускливост. А къде е правена генерацията, тъй като щом е Акрапович, предполагам май всички се сещаме къде е? Да, в София фирма Кранк при Благо. Да, стандартното. Можем ли да видим двигателя? Не, за съжаление, единственото, което се вижда са два вентилатора. Всичко друго трябва да се разглобява, за да се види. Но всъщност можем да ги видим от тук. От което се вижда е капачката за масло, за охлажда статичност и два вентилатора. А за да видим двигателя, колко неща трябва да се разкачат по колата, за да... Ами доста са. Започва се с спойлера, с долния спойлер, тук тая част, което е където е надписа, и бронята задната. Тогава излиза. А така ли си идва фабрично с този спойлер или? Така е фабрично, да. Той се вдига при определени километри и на определени режими. Какъв е цулажа на джантите? Джантите фабрично са, тя си е фабрична, 21 цола отзад, 20 отпред. Да, стандартно с керамичните спирачки. Да, серийно е керамични дискови накладки и спирачки. Да. Сега ако можем да я запалим. Да. Оле! Дай само телефона да взема. Смявай. А дали обмисляте някакви други доработки на колата или това към момента е достатъчно? Ами мисля, че към момента е достатъчно, защото, както казах, обичам да ходя на писта, където мощността не е толкова от значение. Там по-важни са килограмите и уменията. Ако мога да кажа, също има и малко външни доработки, липове, крила и прагове странични, които са aftermarket. А на Нюрбургринг скоро? Така мисля до година. Ами пожелаваме успех! Днеска в един от най-трудните за нас моменти, това са брифингите и след това оценяването. Този човек се качи при нас, значи той 50 пъти да имаме брифинг, него винаги го няма. Обаче днеска не знам кой му се обади. Вика, качвай се горе, викат, само като влезе и нямаше един прах вътре. Мисля, че всички, които бяха горе в стаята, знаят какво се случва. Да не влизаме в подробности. Победител в фестивал Горколай през 2025 година Кира Бойко. Второ място Иво Делев. Браво!